всички, които ме гледате, аз съм Diamond Toys BG, тук до мен е Leon BG. Да, и аз снимам. Здравейте. Да. Снимаме в Lowcraft. На Skylabs, в сервер номер 2, където има 106 точки. Да. И IP в описанието. Сега да скачаме на 3. Искаш ли? Еми, скачаме на 3, да. 1, 2, 3. Скочих. И аз. Ама аз не. О, Kitminer, yeah. Аз съм на Snow арената, или както там се нарича. Оле, тук ти си с 0 точки, може да си вземеш кит. Не съм. Diamond Toys BG, колко игри си играл? 0 точки, да! Вземи си кит. Не, то вече свърши, за жалост. Сега трябва да убиеш поне един човек, ако искаш. Или да бутнеш поне един, ако искаш да си вземаш китове. Да, жалко. Еми, гледай някой. Не ходи първи към центъра и ги чакай. И ги бутай с сноубол, се повидиш, че. Да, аз знам вече. Трябва да последното Да си намерим островите. Да си намерим островите. Да. Да смечим. Iron меч! Аз скачам долу и почвам да копая. Аз не. Още сега загрявам пеща, почвам да копая. Ама ти как си таковаш оборудването? В оборудване, бе. Имам предвид как си предпазваш острова. Как? Никак. Добре, дупката не си ли предпазваш? От. Еми някой може да ти дойде до острова и да те убие. Да, знам, но никой не идва по това време. Но аз ще запушвам дупката с 3 купчета, ако не е някой докато ги изкопая, аз сякаш няма да съм се усетил. Тук има ли пещ? Да. В мината има пежди вече. Да. Кул. Ли, аз ги обичам и тия макове. Ако някой ме нападне, нали, имам кирка. Аз имам Iron меч. Аз имам пък Diamond кирка. Да. Сега колко демидж прави? Омага 5 атак демидж. Моето е 6. Да, демидж. Това е силно почти колкото Iron меч, човек. Мен ме целят. Сори, майна, имам snowballs. Те печелят срещу лъка. И убих един. И оцелях на 2 кръв. Браво. Аз се изкачвам и го гледам как ме цели и тръгва към мен. Аз Сори, майна, умря. да печеля таковата. С мен никой не се заяжда, ясно ли ви? Айде да си намерим островите, човек, сега, искаш ли? Аз се изкачвам на дървото, сигурно ще ме видиш. Не, имам предвид, до центъра да са таковаме. Ти луд ли си на центъра се ходи последен? Дади, аз сега обрах всички кола и това. Аз няма да ходя към центъра. Тая игра няма ли да ходиш? Не е хич. Искаш ли да си намерим таковата? Намирай каквото искаш. Островите да си намерим. Намирай каквото искаш, аз съм заед, защото нямам дърво. Нямаш ли в честа? Не, в нито един. Окей. Стиковете тук са ти най-важни. Аз имам само... Някак се изкачва! Ма идва към тебе, погледни. Окей. Това твой ли? Това твой остров ли е там, дето си изкачил на дървото с това? С дърво. Да. Някакъв идва към тебе. Колко? Близо ли е много? Погледни. То вече ден ли е? Да, отдавна. Ние стартнахме ден, бе. Не, ние стартнахме найт. Къде бе? Аз не го виждам. Не виждаш ли, че някакъв се изкачва към тебе или така ми се вижда? В височината ли се изкачва? Да. Аз не го виждам. Как да си изключи облаците? Не, той го няма. Това не е твой остров. Честно ли? Чакай се, чакай. А ти къде си? Ти в момента се изкачваш към облаците. Не. Не си ти. Значи аз в момента съм... тук на ъгълчето. Не дей на ъгъла, ще бутна. Некъде... ти къде си? Какво правиш в момента? В минута съм, сега излизам. И имам брони и държа Diamond кирка. Сега ще видя ако мога. Има някакъв в центъра. Дед копай къбъл, нали? Дето слагък. Да. Аз не те виждам, човек. Излезе ли? Да. Изкачил съм се на дървото с каблстоун. Единственият, който се е изкачил на дървото с каблстоун. Да, видях та.
Чупил си честа. Какво не? Добре, значи виждах... Имам армор, който се чуда на кой да го дам ледър бронят. Не ми трябва. Аз ще си направя. Да ти кажеш ли какво да правя? Аз стрелям сноуболс към твоя остров, виждаш ли? Не. Никой нищо не стреля към мен. Добре, карай да не се намерим ко. Ти ли стръгваш с дърво нагоре? Не. Остана само един вариант, знам къде си. Добре. Дет се чупа дървото само отдолу, нали? Не. Си сложил един крафтинг отгоре. Не съм аз. А си ти. Не съм аз, човек. Аз съм full iron set с iron sword. Как? Ами от Kit Miner имам iron такова. Имам iron каска и бутуши и от iron. В мината сега си ги стика, правя панталонки и готово. Да. Така, сега ще кажа аз какво правя. Издигам се с къбълстоун. Чакай малко стой, ще те видя. Една секунда си крафна iron панталонки. Виждаш ли ма? Чакай малко. Почти колкото на нивото на честа. Да, някакъв идва към тебе. Не, никой не идва към мен. Не виждаш ли, че идват към тебе с дърво? Ама аз нищо не виждам. Под облаците, бе, слепок. Слепок под облаците. Пред тебе, бе, сляп ли си? Да. Това не съм и аз явно, Алекс. С дърво? Някакъв идва към тебе с дърво. Добре, как да си изключа облаците? Чакай, сменям си на български, че... Бах ти слепок е извън облаците. Нека да искам да си ги спра, дразнат ме. Какво на инди китайски ли си го промених? Ага. Видео настройки. Облаци изключени. Готово е. Launch. English. Аз гледам дали някой идва към мен. Не, нищо няма. Аз нищо не виждам към мен. Аз тръгвам към центъра с Cobblestone. Чакай, ще ме чакаш ли? Готово. Аз ще направя ни панталонки. Ха, толкова ме видя, че съм с Iron Set и избяга. Значи от мен ще избяга. Що и ти ли си с Iron Set? Почти. Какво ти липсва? Липсва ми... Хелмет или бутушки? Кое повече трябва? Хелмет. В този случай. Ама хелмета е 5, нали? Да. Окей, значи няма да е хелмет. Ама аз за нищо нямам, имам за кирка, ама не ми трябва. О, не, всъщност точно кирка ми трябва. За диамантите там, нали? Ти тръгвай, ако искаш. Аз вече съм тръгнал, майна. Някакъв идва към мен! О, ула-ла! Ула, ула-ла, ла-ла, умала. Ла-ла, ума-ла-ла. С колко си го правиш? С 2 блокчета или с едно? Кое? Поча. С много. Аз с едно. И сега се връщам бързо. Така. Никой не ме цели. Аз се по дърво с кирка. То някой вече е там, човек. Да, аз не го виждам с Iron Bron, ти идва към мен, не го ли виждаш с дърво. Идва към мен. Нямам да рискувам. Тя. Така. Някакъв Ниел. Не, човек. Падна ли, бе? Не. Той падна. Падна ли? Не. О, остават само 4. Имам шанс да оцеля. И то малък. 4, да? Аз съм един от тях. И водя ожесточена битка с това по средата. Ес, аз съм там. Виждаш ли го? Не.
Идва към мен! О, да, сега ще го пътна с Snowballs. Чакай, нямам Snowballs, фак, имам. Ето, идва към тебе! О, бутнах ли го? Аре, бе, че базикаш ли са? Не стреляй нататък, аз идвам. Айде си. Не, е майна! Падна ли? Падна ли? Аз го убих! Аз го убих! Аз умрях. Що? Останат само ти и още един, намери го и го уби. Аз ще я купая за диаманти. Само 2 диаманта. И си прави меч, това е. Да. Така. Няма да си правя брони и такива работи. Ага. За един човек. Но внимавай, че под диамантите няма вълчета и падаш. Знам. Бърз човек. И крафнах си даймонд меч. Ама ония не мога да го намеря. Той не е по среда. Знам, че не е, ама не мога да го видя. Той ма в мината, аз ще го изчакам. Чакай сега, къде ми се заебаха видеотата? Като отворя компютър... Видеос. Шлъцето да ми е пълно. Пълно, че не знам за какво. Откъде я знам, човек? Local диск. От OBS-ето ти е. Ти знаеш ли кой е твърдия диск? Цето. Твърдия смисъл. Твърдия диск на компютъра. Какво е твърдия диск, бе? Цето! Главния. Какъв смисъл твърдия диск? Имам предвид, че нали в него са ти по-важните файлове. Не, в дето. Цето. Дето са ми. На мен са ми в цето. На тебе. Имам предвид Microsoft и такива. Ева. Виж, аре меч. Виж, тя даймонта. Кой ще направиш? Вили го. Не, аз не го виждам. Добре сега. Аз ще изкача нагоре. Ето ми го видеото, дай да го видя. Чакай, стой. Аз съм дамата из БГ. Тук до мен е Злион БГ. И аз не... И тук Злион гледа едно видеоце. Аз ще го качвам. Той ще го качва и аз ще качвам моето видео. Така че би ли спрял да го гледаш, ако обичаш? Кой? Видеото. Така. Кой? Какво да направя? Да спреш да гледаш видеото. Съм спрял вече. Оле, по-бързо се качва. Знаеш, че по-бързо се качва? Това се качва за по-малко от минута. Също за тебе на 95%. Не, качи се. Бах ти. И да, хора, това е просто уоу. Наистина, уоу. Стигни го. О, вече знам къде е човек. Къде е? Отивай при него. Ама Пише той може да го заглавие. пути с Snowballs. Има ли смисъл да иде до него? Ако му бътне голямото чудо. За второ място има ли някаква награда? Не, Окей. никаква. Ама за първо има 10 поинта. 10. Той още не знае, че съм там, хора. Публикувах го клипа Skywars with Diamond Quest BG. Това съм аз. Ха, той не е ли тук, бе? Ох, сега ако ми кажеш, че той не е тук. Да, не е тук. И къде може да е? Недъра. Той май сега си направи път. Не съм сигурен. Аз ще видя канала Георги Барински. Георги Барински. Сега го лагна.
Публикувах. Какво? Изкараме от сървъра, не! О! О, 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 о! Добре, Изместена. хора, това мисля от това видео и довиждане!